Здравейте хора, аз съм Ендер Даркмен и добре дошли в следващия епизод на Лапс A Forgotten Future Ще продължаваме с нашата поредица, но имам да ви кажа една лоша новина обаче Трябва да приключвам това видео до тук само и само за да ви представя че ще има клип днеска на Лапс A Forgotten Future и да, надявам се да ви е харесало видеото Чао, чао! Ха, вързахте се хора! Ха-ха-ха! <laughs> Първо априлска шега, днес е първи април, не го забравяйте! Продължаваме с нашата поредица, като стигнахме 2006 година и сме 30 ден на вас в момента. Дано... Дано никой не се е вързал толкова, толкова много. И да, и аутрото беше твърде кратко, няма кой да се вържи. Но, Дано да, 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 сте се вързали на моята шегичка. Защото днес е 1 април, разбира се. Няма да го напомням толкова много пъти. И да, продължаваме с нашата поредица, като стартираме с икономката Ана. Динг донг време за чай, искаш ли да изпиш чаша с мен? По-късно. Отец е Тони, изследователите ви са много красиви жени. Как се казваше, Комио? Може да изпоменете нещо за мен? И аз се стигни. Ще му кажа. Министр на економиката Дуган. Населенето е богато на само му трябва пари. Трябва да увеличим данъците. Увеличете ги малко. Губернатор Армстронг изглежда бездом, че живеят в развълните на атомна централа. Някои са обезобразени. От радиация хората ги е страх от тях. Отпратете ги. Да не, би да... да не би да. въртнах нека останат. Че статистиките ми доста спаднаха. Добре, отец ни отново. Той па си хвърля камъни по една от катедралите ни. Армията се погрижи. Агент скот. знаете ли какво намерих в джоба на магистърът, който е на визита? Доктор Зачка, знам, плашещо е. Трябва да претърсваме хората. Доктор туризъчка не е плашещо, моето момче. Ако намериш нож, сатър, пистолет или бомба, това е плашещо. Ако, ако намериш ключ, лъжица, също не е плашещо. Какво съм тръгнал да обяснявам на агент? Трябва аз да трябва, аз съм на неговото място. Както и да е, да. Не, не ще му кажа, не. Лудия Джефри, в страната е скучно, дайте малко ободрителни неща, фуерверки, паради, купони. Това е разхищение. Прав си? Това е разхищение. Мистър К, голяма компания, изхвърля токсични отпадъци в реките под носа на правителството. Ще се заема. Отец тони, мислих да вложа нови заповеди в религията ни. Бих могъл да ги направя полезни за вас. Така. Повече дарение или от повече грижа за околната среда? Еми, повече грижа за околната среда. Лодия Джефри, забелязали сте, че зима е студено? Да, няколко сгради за приотяване на бедните биха били добре. Да. Вице-президент Орвил Сър, добри новини Голямо нефтено поле е било намерено Аз съм богат Губернатор Армстронг Работниците в държавните фабрики отказват да работят Искат увеличения Няма начин Кени Със всяка Нагорна битка има и спад. Въз с правилния начин на мислене, спускането може да ни се стори по-дълго от изкачването. А... Да, прав си. Министър на здравеопазването Гипсън. докато видях за какво става въпрос, водата в някой рели... регион на страната е използва... неизползваема заради подземно замърсяване. Трябва да направим нещо. Да. Агент Скот, асансьорът тук е много нестабилен. Използването му е като руска рулетка. Трябва да го сменим. Да, ху. Пак той не мисля, че белия цвят е подходящ за подовете ни. Бялото разсейва заслепява. Трябва да го променим напълно. Добре, да, само ми харчиш парите, агент Скот. Министра на здравеопазването Гибсън, Усиленото земеделие и страната е станало неконтролируемо поради болест по растенията. Закрейте най-заразените полета. И загубих много пари хора. След малко може би ще умра, но пак ще почна. То хубавото, че в тази игра е без... имате безкрайни животи. Както и да е. Министра на економиката Дуган. Банките ни предлагат пари в замяна на повишена защита от армията. Имаме сделка. Министър на здравеопазването Гипсън. Голяма част на все още живее в край на бедност, да се намесим. Да, хубаво. Но ни свърши армията. Генерал Рамзи се отстрани нападат. Армията ни повече не може да се от нападатели. Какво? Ай такова. Какво? Правите спадал в райски ръце за овен сте заедно с малкото останало ви армия. Станахме ли 2007 година? Върхът! Станали сме! Нека да направим още една игра и ще приключим епизода до тук хора. Госпожа Алиша Хол, тя е жената на президента Димек на нашия герой. Миличък, виждал ли си економката? Нигога не я намирам, когато ми трябва. Понякога си мисля, че ми отбягва. Не. Губернатор Армстронг в някои крайни квартали годници улични кучета плашат жители, трябва да се намесим. Да. Пак той е населенто е недоволно, искат пари за развлекателни дейности. Не. Агент Скотт. Смятате ли, че всички следват правилата? Грешка? Нека да следим интернет на всички. Ху, да следи интернета. Отец, ваето, ни един от войниците ви плю на катедрална врата и, и го има на камера, трябва да бъде наказан. Да, ху, мистър К. Организираната престъпност са в бедните райони, правителство трябва да се намеси. Добре да ти, защо искаш само правителството да се намесва, мистър Хакер? Ху, да. Не. Страх ме е да му откажа че може, че може да, да направи така, че в играта да не може да прогресирам. Вице президент Орвил, някои енергийни централи искат да изхвърлят букука по неудобен начин. Да, че... Извинете хора. Записвам това видео в 9.15, защото бачкам и се прибирам късно и да, и съм малко изморен. Но да, както и да нека да продължаваме. Но са готови да платят. Имаме сделка, айде. Мистер Къпак. Част от интернета постоянно бива цензуриран от правителство. здрава, Това е нещо, което трябва да спрем. Съгласен съм с теб. Кени. Изглежда, че парите могат да купят всичко на планетата, освен щастието, когато парите, дори моите съвети, не могат да ви дадат всичко. Просто ми донеси пари ще му кажа. Министър на економиката Дугът. Черния пазар пречи на търговските дейности в държавата. Да се намесим ли? Да. Губернатор Арам Стронг. Има повече от 10 000 бездомни хора в южните градове, а зимата идва. Трябва да се погрижим за тях. Да. Мадро решение, къде да ги подслоним в църквите. Отец Вайтони и тази страна се нуждае от места за молене. Трябва да инвестират ме в построяването им. Ще ви се върна тройно. Да. Религиозни сгради, това ми изкара акъла. Това ще има продължителен ефект. Религията може много неща. Бунтовете са по-малко вероятни, ако има опасността от Боже наказание. Чудесно. Министр на здравеопазването Гибсън. Изглежда някакъв вирус се разпространява в част от страната. Симптомите сочат едно. Бяз. М -м. Направи изследване. Генерал Рамзи. Улиците в предградите не са безопасни. Трябва да увеличим патрулите. Да. И ми свършиха парите. Послани Крос, господин президент, страната е бедна и сме стропан дълго към други страни. Какво? Ай, е такова какво? Главата е продана на райски страни и политици памят контрол над правителството. Добре, хора! 2108 година! Две години дигнах! Както и да е, хора, до тук ще приключвам с този епизод на Лапса, Forgotten Future. Надявам се епизода ви е харесал. Ако е така, дайте палче нагоре! Абонирайте се за канала с камбанка, за да не пропускате известия, когато кача ново видео. Коментирайте и споделяйте в социалните мрежи и с вашите приятели, разбира се. Линк ще остава за английския ми канал долу в писанието. Благодаря, че гледахте и. Бай-бай!